Здравейте! Точно в 18 поставяме началото на поредното издание на предаването Седмицата в 150 минути в ефира на телевизия Шумен. Аз съм Красимир Кънчев. Изключително ми е приятно да ви приветствам и днес на ефира на телевизия Шумен. Надявам се, че сте се заредили с добро настроение през изминалия, макар и дъждовен уикенд. И сега с интерес очаквате нашето предаване. Екипът на телевизия Шумен се е постарал да подготви, надяваме се, интересно, актуално и много интригуващо предаване през следващите 150 минути. Затова сме поканили интересни гости тук в студиото за интервюта. Разбира се, подготвили сме и доста репортажи. Настанете се удобно. Седмицата в 150 минути е до 20 часа и 30 минути. Бъдете с нас. Започваме сега. Уважаеми зрители, в края на учебната година се намираме. Тя приключи вече за някои от учениците, за зрелостниците, за най-малките възпитаници на учебните заведения. За други пък е на самия си наистина финал. Затова в предаването започнахме поредица от интервюта, репортажи, в които ви представяме шуменските учебни заведения, които учат децата на Шумена и не само, разбира се, които предоставят различни интересни възможности за образование, за преподаване, за развитие на най-младите жители на областта. С това сега дойде ред на най-голямото учебно заведение в област Шумен, това, което обучава най-голям брой ученици, а именно Средно училище Сава Доброплодни. Затова приветствам моите гости тук в студиото с усмивка. Здравейте, дами! Здравейте! Добър вечер, първо казвам естествено на директорът на Средно училище Сава Доброплодни, госпожа Албена Иванова Неделчева. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че отново се виждаме в това студио. И аз вече, може би трети или четвърти път, както си коментирахме преди малко, сте наш гост по различни теми, но пък винаги с усмивка и винаги сме, надявам се, интересни и полезни на аудиторията. Вашите колеги от така преподавателския колектив, учителите Моника Стефанова, здравейте, и Елисавета Димова, добър вечер. Добър вечер. Изключително се радвам, че приехте нашата покана и сте тук в студиото. И да започваме сякаш с разговора, разбира се, ще ми позволите първо с директора. Госпожо Иванова, каква учебна година изпращаме? Преминахме през няколко етапа. COVID-пандемията отшумява в така, може би, малко след средата на учебната година. Изпратихте абитуриентите, случиха се и ред други обществени политически събития, които малко или много се отразиха и на образователния процес. Как ви оценявате отминаващата учебна година? Отминаващата учебна година я оценявам като преди всичко трудна за образованието, но също така и доста интересна. Защо казвам интересна? Защото след като минаха всички онези тежки моменти с COVID и всякакви други трудности, настъпи времето за различните дейности във всяко едно училище, съответно и в нашето. И тогава се оживи. Оживи се нашето училище. Децата и родителите вече имат възможност да бъдат в по-голяма близост един до друг, да си кажем много неща и да осъществим такива. Ами, пролича си, че се оживи училището, особено в края на учебната година, когато почнаха да се случват ред събития. Започнахте ремонтни дейности на спортния двор, за което също ще ви помоля да си поговорим. Да. Но пък, може би най-важното е да кажа в началото на нашия разговор, какви възможности предоставя Средно училище Сава Доброплодни, училището на изкуствата, както също го наричаме, на своите възпитаници, бъдещи, настоящи? Нашето училище предлага училищен и държавен план прием, тъй като сме средно училище. Училищният прием в първи клас, който можем да кажем, че вече приключи. Обявени са три паралелки, естествено вече те са запълнени. Аз изключително много се радвам, защото тази година по първо желание имаше индикации и всъщност бяха регистрирани заявления на 123 родители, при условие, че бяхме обявили 72 места. За нас това е оценка за нашата работа и за това и благодаря на родителите, които вярват в нас и искат да бъдат при нас. Естествено, благодаря и на колегите. От тук нататък обаче ни предстои следващия училищен план прием. Всъщност при нас в пети клас няма план прием, по-скоро е преместване в пети клас. Да уточним, че станаха промени в последните години, има разлика в тези, дали ще е план прием или ще е преместване.
но това, което ние ще направим за бъдещите петокласници от други училища, ще обявим долу-горе около 78 места за външни ученици, естествено с изучаване на чужди езици, немски или руски език, като всички ученици изучават английски език. Другата ни паралелка, която ще обособим с избираем час, информационни технологии и математика. Тъй като вече нашето училище се утвърди, въпреки че все още не сме иновативно, се утвърдихме като училище с много добро развитие и утвърждаване на информационните технологии, компютърното моделиране. И тъй като ние сме училище, както казахте преди малко, че сме училище по изкуства, естествено, че в всеки един етап на обучение ние обявяваме избираем час или профил, музика, изобразително изкуство и хореография. Ние сме казали, че това е нашата визия на училището и следваме твърде опорито вече 30 години. Затова може би също ще спомена след малко, защото за нас тази година наистина е много важна. Да удържиш и да си винаги на ниво с изкуство е доста трудно и аз смятам, че всички ни, дори обществеността в Шумен, сме герои, защото всички ни подкрепят в нашата бъдеща работа. Така и всички пък се гордеят с постиженията на вашите възпитаници през годините, през тази година. Много награди и постижения на различни конкурси, състезания, олимпиади, където участваха и учениците от вашите наистина специалности, както ги наричаме тези по изкуствата, и най-вече традиционния фолклор, който продължавате да развивате и който в 21 век, в 2022 година продължава да е жив в Сава Доброплодни и го виждаме дори на последния конкурс, който беше преди две седмици. Децата на България пеят, танцуват и рисуват. Да, най-накрая го запомнихте. Макар че бяха на откриването на вашето училище. Нека включим и дамите в студиото. Позволите да кажа и за вече за държавния план прием в в 8-ми клас обявяваме 4 паралелки. Едната е софтуерни и хардуерни науки с интензивно изучаване на английски език, другата е профил изобразително изкуство с изучаване на английски език, но аз искам да се поправя. Софтуерните и хардуерните науки са с руски език интензивен. Има значение. Стараем се да го запазиме все още езика в град Шумен като интензивен. Руското училище? Да, все пак да, и това е традиция. Профил музика с интензивно изучаване на английски език и професия танцор, която също е с интензивно изучаване на английски език. Добре. Госпожо Димова, защо руското е едно от най-привлекателните учебни заведения в Шумен? Какво е вашето мнение като преподавател, предполагам, с немалък стаж? Да, моето мнение е, че Сава Доброплодни е най-привлекателното училище, защото дава възможност на децата да се изявят в това, което те умеят, в това, което им е заложено в тяхната природа, а не това, което ние ги караме да правят. Те успяват с наша помощ до някъде самостоятелно тръгват да се изявяват, но успяват. Но най-важното, което аз искам да кажа е, че може би ще породим още по-голямо желание за нашето училище с изграждането на STEM центъра, който имаме в училище. Да. От една година той е абсолютно действащ и трябва да ви кажа, че абсолютно всички паралелки и класове преминаха през STEM центъра. Това е една зареждаща класна стая, да я нарека, едно интересно място, място, в което всяко едно дете намери себе си. Те успяват да се изявят по различен начин. Ние ги караме да бъдат инженери, да бъдат художници, създавам и условия за работа в екип. Ще видяхме, че могат и като журналисти да се справят. Да, ще могат, да, в бъдеще и това. И за мен това е едно голямо постижение за нашето училище, защото STEM центъра наистина е едно уникално място. Освен че разчупва на груп език казано учебната среда, наистина предоставя много различни възможности и за децата, и за преподавателите, за учителите, нали така, за целия екип. Да, комплексно е. Комплексно е, да. И това е хубавото на този център, че има възможност, независимо от това какъв профил изучаваш, т.е. с каква насоченост си в училище, можеш да се докоснеш до този център и можеш
т.е. да развиш и други таланти, не само, примерно, ако е в изобразителното изкуство, там само да се насочи ученика, т.е. дава възможност наистина да се развият неговите инженерни наклонности, тъй като, да, това е една наша основна цел, която сме се заложили в стратегията на училището. Ами, надявам се, че не сте давате добър пример с този STEM център. Има много такива в страната, но пък не всички са толкова функционални, колкото този в Сава Доброплодни. Да. От това, което аз, макар и дистанционно съм забелязвал, през информационния поток по различните канали. Така че наистина е похвално, че го използвате в максимален капацитет. Госпожо Стефанова, вие сте преподавател от колко време в Савата? От съвсем скоро. Това е първата ми учебна година, в която... Един млад учител. Да, точно така. Млад учител, който намери, мога да кажа, своето място. Аз съм човек, който винаги е виждал бъдещето си в България, в моя роден град. И всъщност много се радвам, че именно Сава Доброплодни училище, в което и аз съм учила в начален етап. Това ще я да попитам. Да. Дали кръговрата на живота си е казал думата така при вас? Така е, абсолютно. Няма случайни неща. И аз имах много силното желание наистина да преподавам там. Аз съм учител по английски език и имам и удоволствието да работя с малко по-големите ученици в гимназиален етап. Като, разбира се, това е едно предизвикателство за мен, но пък успявам да срещна младежи с много различни интереси, не само в посока изучаване на чужди езици, също така в посока и работа по най-различни извънкласни дейности и проекти, което за мен самата е много важно, защото аз се стремя да се занимавам и ангажирам с доста социални проекти и се опитвам да внедря това мислене и мотивация в учениците и да ги ангажирам и по друга линия, не само предметното знание. Сякаш е много важно това, да не е просто строго и индивидуално, нали, по регламентиране учебно-образователен процес, ами да може и по този начин да се развиват и учениците. За мен е много важно един учител да чувства свобода в своите действия, и наистина да не е толкова праволинеен. За да можем да се докоснем до днешните деца, един учител трябва да е малко по-отворен към децата и към всички неща, всички дейности, които се извършват извън училище. Тоест, не може да е само в учебния процес строго ориентирано. Много е важно, че училище като Сава Доброплодни, немалка част от неговите възпитаници, целият си образователен път на средното си образование го преминават през това учебно заведение. И тук идва и ролята и на вас, учителите, и на екипа, който ръководи учебното заведение, да успее да ги, дори да ги профилира тези деца. При вас, нали, има някои насочени специалности още от най-ранна възраст, защото може би това е един от проблемите на нашето общество. Невъзможността в такава възраст да се профилираме добре, за да станем в бъдеще добри професионалисти в дадената специалност. Успявате ли да се справите с тази отговорна задача? Ами аз мисля, че се справяме с тази задача и сякаш не случайно. Преди няколко дена имах разговор с родители, които всъщност на какво са обърнали внимание през тази учебна година, че моите колеги, когато влязат в час, разговарят с децата, наблюдават ги и всъщност, когато открият, че имат някаква заложба, им предлагат те да я развият. Това го научих преди 2-3 дни. И за мен беше голяма изненада и голямо удоволствие и се чувствам наистина удовлетворена от това, което чувам. И явно моите колеги наистина дават възможност на децата да се развиват в различни направления и посоки. Значи явно го постигаме, тъй като родителите са го забелязали. И да, в нашето училище е хубаво това, че имаме изкуства и същевременно с изкуствата се развиват и да, другите, да, другите направления и таланта в едно място, от едно направление може да прерасне в друго или пък да се обединят. Между другото, това също е една много важна цел за нас, да можем да съчетаеме науки като история, информационни, математика, каквото и да е било с изкуствата. Ако успеем по някакъв си начин тези, така да се каже в кавички, трудни науки с изкуствата, където децата се разгръщат изцяло, там те се чувстват в свои води, аз мисля, че това ще е най-голямото постижение, защото всички знаеме,
дали в България или извън нашата страна, много се търси, много се обръща внимание на това, когато един млад човек се развива в тази посока и на изкуствата. Значи много се държи на дори STEM, ние го казваме STEM, но на Запад го казват STEAM, нали STEAM. Да, нали? Като пара. Да, тоест много важно е да може да съчетаят арт дейностите с всички останали науки. А пък и STEAM и TEAM като отбор. Така, вие сте един от голям отбор, който е показал добри резултати много-много пъти. Госпожо Димова, каква е тайната на това да успееш да задържиш вниманието на учениците сега през 2022 година, след две години пред компютрите и таблетите в къщи, сега в пролетните, така в месеци се върнахте в нормалния образователен процес, това как се случи като... Преди всичко, ние учителите трябва да сме и приятели с учениците. Не можем да влизаме с пръчката и непрекъснато да сме лошите. Аз винаги съм бил привържен на строгите учители. Трябва да умеем да балансираме. Да. Нали, не можем да сме и прекалено добри, тайната, прекалено. Да. За мен това е тайната, защото наистина понякога учениците имат нужда от близо с нас, а както и ни с тях. Както ние ги учим на нещо, така и те научат на много неща. И за мен това е тайната на успеха, да ги задържим, да ги привлечем, да ги накараме да работят заедно в екип. Аз съм учител по химия и заедно с инженер Ангелов напоследък успяваме много добре да се съчетаем информационни технологии с природни науки. И мога да кажа, че породихме изключително голям интерес към природните науки с това съчетание в STEM центъра. Прекрасно. Сава Доброплодни е не просто учебно заведение. Според мен спокойно може да го квалифицираме като социален и спортен център в центъра на нашия град, който да. Наистина е много важен за цялото ни общество. И радващ е факта, че дори международни издания обърнаха внимание на някои от вашите постижения през тази година. Станахме свидетели на една статия в National Geographic, това популярно списание, строго специализирано, което помести една статия, в която присъстваше и Средно училище Сава Доброплодни. В края на месец март нашите редовни зрители, които седят и новинарските емисии, видяха един репортаж за това, защо Сава Доброплодни попадна в National Geographic с статия. Искате ли сега да прекъснем за момент нашия разговор и да припомним на зрителите този момент, с който всички може да се гордееме, защото целият екип на училището и хора, които вече не са част от екипа, но пък тогава се постараха, няма да издам на зрителите за какво става въпрос, нека се запознаят от репортажа. Наистина направихте нещо като отбор, както си говорим, като тим, за да се случи това, с което целият град, надявам се, се горде. Един добър пример. Затова, колеги, нека видео да видим репортажа, след което ще продължим разговора от студиото. Ето това е знамето, което нашите ученици и родители и учители съвместно успяха да направят. Знаме на Средно училище Сава Доброплодни попада на страниците на авторитетното американско списание National Geographic. То е копия на байряка, носен от шуменските войводи през 19 век. Всичко започва през 2013 година, когато преподавателите Йовчо Грудев и Георги Йоргов подготвят проект Млади шуменски войводи. Целта е нашите ученици да се запознаят, да проучат всъщност движението, хайдутството на шуменска територия. Учениците да заедно с учителите да направят знаме реплика на войводите. И всъщност идеята ни е чисто учебна. Знаеме, че нашите ученици трябва да съхраняват традициите. Знамето от Куприна, с извезани с сърма надписи. То е направено с помощта на родителското настоятелство, а на важни дати, като 19 февруари, пред него почетен караул дават ученици. Знамето е сравнително оригинално, защото първо лозунга не е свобода или смърт, а сладка е смъртта за отечеството. С кръстосаните саби, а от другата страна на знамето, това е традиционният български лъв. Това, което е важно за нас, като нали, хора, граждани на Шумен, е, че Шумен през епохата на Възраждането много активно участва в национално-освободителните борби.
Няма исторически данни кой е изработил оригиналното знаме. Не се знае неговата съдба след потушаването на Априлското въстание. Репликата е възстановена по спомени и документи от епохата. Както си говорихме, докато вървеше репортаж, един прекрасен пример за патриотично образование е това знаме, да, което успяхте да възстановите, защото много се спекулира и се говори на тази тема патриотично образование. Ми ето наистина един добър пример, който Сало Доброплодни през годините е показвал. И не само, не само това е, но... Да, аз наистина... смятам, че наистина в училище трябва да се работи в тази посока, защото смятам, че младите хора трябва да знаят и да помнят. Така е. Така, историята е нещо важно, пък ние имаме много с какво се гордеем с нашата история и с добри и сложни примери, които най-малко дават поуки. Мен ми е любима темата спорт и съм много щастлив, че започнахте този доста мащабен проект, но пък трудоемък за възобновяване на спортния двор на Сала Доброплодни. Моля ви, кажете каква е идеята, какво се случва там и нещо, което видяхме за първи път в Шумен лекоатлетическа писта с съответната настилка, която е според съвременните стандарти. Как успяхте със собствени сили и средства ли го правите това, за да придобие спортния двор такъв модерен вид вече? Ами да започна от това, което съм споменавала и в репортаж, че на мене ми беше мечта още в момента, в който взех длъжността директор. Това, което на мене ми направи впечатление, че когато децата бягат, те се спъват. Имаше едно място, където се направо си имаше дупка. И те всъщност покриват нормативи, но не ги покриват както трябва, защото не могат да изминат необходимото разстояние. И голямо желание имах да бъде асфалтирана тази пътека и втората година, когато направихме една количествена стойностна сметка, беше много скъпо за нас. И аз още не бях готова за такива постъпки от бюджета, т.е. със собствени средства да го направим. Впоследствие обаче работихме в тази посока да можем и да отделим средства за материалната база и ето, че се случи. Сега как стана професионална пътека, мога да кажа, че първо бях консултирана за преимуществата на тази настилка. В Шумен до сега не сме имали такава, нека си го кажем. Ами да, и аз много се радвам, че точно нашето училище предоставя такава възможност, както на нашите ученици, така то е очевидно и на младите хора в града, защото знаем, че училищата, те не са оградени, те са достъпни. Вашия двор, особено през почивните дни, е притегателно място за млади и по-възрастни спортисти. Ой, това е много хубаво. Изключително приятно е усещането, когато се излиза от естествено от сградата на училището и виждаш слънчево време и двора пълен. Това е някакво невероятно усещане и всички го чувстваме по един и същи начин. Много е хубаво да видиш... От своя име наистина адмирации за това, което направихте, защото наистина двора на Руското е притегателно място за любители и всякакви други спортисти, така че наистина е прекрасно. И за младите учители, които за първа година се докосват вече като преподавателя в училище, надявам се, че ще е един стимул, който ще ви накара да давате повече от себе си. И наистина тази професия призвание ли е? Макар само от една година да упражнявате, Моника. Извинявам се много. Не, няма проблем. Да, със сигурност е призвание. Аз своя бакалавър завърших в чужбина, нещо коренно различно във връзка с организиране на събития. И за мен беше много важно, когато намеря своето място обратно в родината, то да бъде обвързано и с работа по много проекти и инициативи. Мога и смея да твърдя, че нашето училище всеки месец организира нова инициатива и ново събитие, което е възможност за самата мен да помагам и да подкрепям дейността на колегите, а отделно да работя и с ученици, тъй като те се занимават с изкуства, това е нещо изключително ново и различно. Аз самата като хоби обичам да рисувам, така че да попадна на такова място, където да споделям както свободното си време, така и работно с колегите, просто страхотно и наистина най-доброто от двата свята, както има такъв израз на английски. И го чувствам вече като
като мое призвание. Всяка година ме очаква нещо ново и динамично. Следващата година се очаква да бъда класен ръководител за първа година, така че това сигурно ще ми донесе нови емоции и преживявания. И всъщност е една малка за мен осъществена мечта, тъй като съм първо поколение учител в моето семейство. Успявам да споделям радостите и вкъщи от дома. Много интересно, защото сега ми стана любопитно, като млад човек, който е учил в чужбина, завършил там, нали, така възможностите, които дава някоя друга по-така добре устроена държава с по-висок стандарт на живот, не са една и две. Да се върнете в Шумен и да станете преподавател. Наистина, щях да ви питам защо, обаче като виждам страстта и емоцията, с която говорите, мисля, че няма смисъл да ви задавам този въпрос. Така че изключително е радващо, че млади хора с такова огромно желание, надявам се, упражнявате тази професия, учите младите шуменци на добри неща. Айде, той английски е ясен. Сигурен съм, че ще го научат, когато такъв човек го преподава. Но той не знам дали просто е полезен или вече е задължителен. Да. А пък с руския няма да ви питам по-специално в среди ситуацията, която се върна. По-добре се, в кръга на шегата, естествено. Каква учебна година да очакваме сега от септември месец нататък? С какво тя ще е по-различна от сегашната? Айде, няма да питам за предишната, че ние сякаш искаме по-бързо да я забравим заради COVID ситуацията. Ами, преди всичко тя ще бъде с една изключително обновена материална база. Следващата учебна година просто ще посрещне учениците с много нови неща, които може да се каже, че правихме през изминалата учебна година. Това е едното и другото ще бъде ние различни деца, нови деца, очакваме нови ученици. Предполагам, все още толкова ентусиазирани. Ентусиазирани, не знам, предвид COVID-а, по-скоро ентусиазирани за общуване. Да. Това, което аз забелязах днес или по-точно след като премина пандемията, е, че учениците имат нужда от общуване. Те забравиха да общуват и по-скоро, когато преди малко говорихме за дисциплината и в час как се справят колегите, децата бяха се затъжили един за друг. Това беше много, как да кажа, жалко и трудно и се надявам сега наистина с едно голямо желание и осъзнаване от страна на учениците да започнем новата учебна година, защото мисля, че вече имаме от какво да се учим и има за какво да мислим и какво може да ни попречи и какво означава да не бъдеш в училище. Така е. Госпожо Димова, промениха ли се децата през времето, което вие сте преподавател и виждате различните поколения, променят ли се те? Да, определено децата много се променят, особено пак и аз ще се върна на COVID-пандемията. При някои деца това затваряне вкъщи се отрази много зле и при други по-добре. Но общо взето, когато се стремим да работим за децата, нещата си идват на място, децата са готови да отговорят на нашето желание и това стига мен не радва. Стига да го радва. Видят в нас. Да, стига да го видят в нас, да. Аз съм сигурен, че го имате, понеже нали една от най-важните цели на учителя е да направи ученика си по-добър от себе си. Да, нали, да. Така, така да. Че аз не вярвам да има учител, който да не се влага по такъв начин, когато работи с деца. От колко време сте преподавател, учител? От 20 години. И в Сава Доброплодни? Не, в Сава Доброплодни от 10 години. Какво е за вас Сава Доброплодни? След 10 години. Моето любимо място. Страхотно. Госпожо Иванова, какво бихте казали на родители на деца, които сега се чуят дали Сава Доброплодни е техния път за бъдещето? Това, което мога да им кажа, е да дойдат при нас, да видят какво се случва, да видят как го правим, да видят това, че работим наистина със сърце. Трябва да е техния избор, защото ние сме добър избор за всяко едно дете. Мисля, че вече стигнахме нивото, в което можем да дадем всичко необходимо, от което има детето относно обучението, тъй като имаме различни професионалисти, то доста добре подготвени. Мисля, че направихме един добър екип от учители и да, смятам, че наистина ще бъдем правилният избор за тези, които изберат нашето училище. На 15 септември ли почва следващата учебна година, че нали имаше за сега, да. Добре. Какво бихте казали, Моника, на вашите първокласници на 15 септември?
когато осмокласници. За... Осмокласници, добре. Да, класа да. Ръководител на осмокласници до година. Окей, okay, добре. Бих им казала да не се страхуват да изпробват много нови и различни неща. Осми клас е период, в който нямат много от другите предмети. Приоритетно им е изучаването на английски език, но то е една широка дисциплина, която дава много богата обща култура. И темите, които ми се иска да обсъждаме с тях, са именно тези, които тях най-близко ги вълнуват. Защото аз съм сигурна, че през особено предмет английски можем наистина да обсъждаме и да говорим най-различни неща, най-вече на английски, така че да не се страхуват да опознават света, да изпробват нови неща и да бъдат любопитни. Благодаря ви. Благодаря за това участие в предаването. Беше ми много интересно и приятно да разговарям с вас. Надявам се, сме били полезни на зрителите, за да се запознат макар и косвено с възможностите, които Сава Доброплодни предоставя като учебно заведение в Шумен. И пожелавам ви една приятна ваканция, да успеете да си отпочинете през летните месеци. Знам, че ще имате много работа и тогава. Неминуемо е при вас е така. И още по-заредени с деца жадни за знания на 15 септември да се видим отново с вас в двора на училището и една успешна учебна година ви пожелавам до година. Благодаря много за този разговор на Вена Иванова Неделчева, директор на Сава Доброплодни и учителите от училището Моника Стефанова и Елисавета Димова, нали така? Да. Благодаря ви много, беше ми приятно. Още веднъж поздрави на целия екип на училището и винаги сте добре дошли в телевизия Шумен. Благодаря.